Хей, какво ста, хора? Днеска това видео е за какво правя цял ден. Обикновено правя цял ден това. Той е зле! Ало? Да. Или пък... Що не спусна някаква песен? Или пък ето това. Бира Ариана. Бай... И за кой сега трябваше да направиш? Тате, си играе на таблета. Чакай сега. Цъкам се. Ти. Ти шибаева. Не! Що? Или пък просто играе някаква игра. Ало. Или пък проверявам просто колко абоната имам в YouTube. 97. Супер. Мерси. Добре, хора, това е всичко от мен. Ако ви хареса видеото, дайте палец нагоре, натиснете абониране и отново напомням, с даката ще правим изненада видео, което много ще ви хареса. Да, наистина ви хареса, както мен ви хареса идеята за това видео. Мерси, чао, до скоро и долу ви е била смешно това видео, защото без коментирана цел. Добре, хора, това е всичко от мен. Ако ви хареса видеото, дайте палец нагоре, натиснете абониране и отново напомням, с даката ще правим изненада видео, което много ще ви хареса. Да, наистина ви хареса, както мен ви хареса идеята за това видео. Мерси, чао, до скоро и долу ви е била смешно това видео, защото без коментирана цел.